него иде весел за нас. Още веднъж. Нека ходи малко при майка си и Вики ще повтори, за да чуе мама. Тук съм, Вики. Тук съм. Айде, Вики. Кажи го. Той Празникът на мама. Тя помогна. Най-голяма. И моята също. нека с песни. Маминка и гостите да поздравим. Мама. Готови ли? Телефончета. Плаче